Haydi. Щупа нещо. О! Няк! Аз съм четвърки, ама нема. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем един изключително отвратителен паркур с дюнчета. А преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още такива епизоди, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. А сега ви пожелавам приятно гледане. Аз нямам приятели, бе, хора. Нямаш и приятелка. Василе под кръста. Това ли ще караме, луд? Василе, в момента заслужаваш да не завършиш. Така е. Брат, ти луд ли си, бе? Айде! Пише, че е трудно! Майчице мила! А това е по-криво от мозъчните клетки на... Не знам. Не, забравих бу... О, добре, взех буста. Мале. Чакайте, не бързайте, оу! Оу, банда! Сирене! Утли! Ай. Може ли малко ред? Не бутаме. Василе! Ще го бутна в мен. Който е от черния до мен? Ей, черните далеч от мен. Аз съм бан... А е, черните далеч от мен. И червения! О, не, извинявам се! С Богом, приятели! Браво, готио! Хареса ми как го тролна. Това заслужих аз. Брат. О, не, иска, мен ме интересува чекпоинта къде. Чекпоинта на 10 км. Василе, внимавай, шот. Майко, ще убия, че ще кажа. Пате. Пате, това е много дълго, бе. Това е толкова чил. Да! Брат, това е супер лесно, сега ще видите на там какво ста. Просто я. Той напред. Ама той има трудна част ли? Не ми си бе, аз да съм апака. А, аз не знаех, че има трудна част. Много трудна част. Много трудна част и чекпоинтите са брат на... Брат, да, виждам. Тъй като гледам, той целият мап е такъв, че. Без чекпоинти. Брат, аз фелнах. Ес бе, денката си изтреса да му... О, не. Е, той чул готю, гледай. Лесен е чико паркур. Да ти... Айде! Васе падна ли? Най-тегавия падна. Най-тегавия падна. Сега имаме шанс банка. Бате, стига, бе! Чакай. Ти ли си черния, ангеле? Не, аз съм червен. Брат, тук не моля просто да се изхакаш? Аз тоя пич го настигнах и жълтия го настигнах. Бях толкова зад тях. Василе! Бавно! Що ще те убия? Ти бе! Ама ребе, ти го една бавно правиш. Що направи си, да? Човек. Давай, се стиле, брат. Не. Някой ми звъни по телефона, мама ми звъни, фак. Не, чекпоинта, нищо друго. Паднах до чекпоинта и не успях да го взема. Мама ми купи днес. Не виждам нищо. С торно снимки гледам аз интерес и потича... Ей са. Брат, що ме блъснахте, бе? Аре да се изчакваме само да ви кажа, моля ви се. Така, който се разпалне, то Беля. Беля да чака. Всички да чакат, докато не са минали. Момчета, аз пропускам чекпоинта, тръгвам напред. Ази! Как да спане? Назад, фро. Давай Беля, давай Беля. Емперора, кажи ми, че не го взема. Е, виж, той сега му си тръгва. Е, Стиляна е! Аз чакам. Ванка, давай! Кой напред е? Давам. А просто защо не го направим един тук? Това съм аз. Така. Добре, как се случва това, смисъл? Мене някой ме избута и ме вкара в правия път. То зад мене не е, фро! Аз чакам, няма да мръдна, аз съм банан. Фро! Добре, аз вече почти взех себе. Добре, аз имам план, чакайте само, аз съм жълтия банан. Ей сега тръгвам. Ама чакайте, тук няколко жълти са бутали. Чакай, искам, ще върна назад. Давай, Ванка, ти си, аз спазвам. О, не! Ето, давайте. След това съм аз. О, гад, какво се случва, господи? Брат, аз не мога да промеря. Ама, че, иди ли, бе? Ама, се да бягаш? Аз не мога да промеря как трябва миниш човек. Човек, аз почвам да се търкалям, разреш? Да, ето и аз. Така! Гледай! Чакай! Това зад мене да изчака малко. Чакам. Как? Се случва? Добре, не мога ли да са...
Васе, иди ти. Иди, Васето, иди! Фак, ще го играли, няма да ви помогне! Фак! Добре, за нас разправам, разправам! Някой да ме сипа. Ванк се сипа като чувал с картофи, брат. Аз се опитах да прескоча, брат, само ти въжах. Денка, ти видя ли? Да, видях как се хвърли. Ще му търка на мия! Господи, направи ми този хвърли. Влязохме и двамата, и с куличето и аз. Идвам и аз. Аз това нямам място, просто ще лепна на това, брат. Смисъл, няма как да се случи. Човек пълен късмет, аз съм дотърканах до там, смисъл. Не знам, на мене прейнцата ми се обръща напред, смисъл, това става. Аз човек се стигнах. Чакай, чакай. Добре, може би идеята е да сме бавни. Ама колкото и да сме бавни, брат, ти се бъдеш пред... Скъл! Кой е? Имате ли го късно по нещо, бе? Ох, ох! Ох! Аха, ясно! Тутам, оргия! Оргия! Идем! Стойте! Още сме на тройка, спокойно. Стой! Тука напреде, вие сериозно ли си? Как съм... Стой, мръдни се, аз съм първи! Първи! Чакай, чакай да мръдна надясно и ти пречи. О, не съм една мръдши, си мина. Добре, това го минах от първия път. Добре, да точно на края ли бе, човек? Чакам на скучето. А, аз почвам да трай харбо. Стига, бе, мое. Митвай са. Давай, готи. Ох, не дей така, бе. Стиляне, предрежаш. Айде, чакам те да видиш. Брат. Манята, чакаме един ден, брат. Приятен лесен чил паркур. Въй, маняк! Приятен лесен чил паркур, да? Ай. Сега трябва да го мина назад, е. Опа. Така... Атарашчо, благодаря ти за 95-те звездички, ловче за теб мен. Ооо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 
първия път, лошото е, че натам, натам не става. Ето пак паднах тук. А между другото чекпоинта къде е горе? Това е до късмет, окей. Да. Да тръгвам ли? Кой ще тръгва? Той е зад мен, да внимава! Ренюфус. Давай, Джо, бате, да. Какво правите, бе? Чакайте, сега съм аз. А, не, не, тук закачиш ли се на първият, на първото ръбче? Да, трябва бавно, бавно да го минете. А, пък после не мога да се изкача нагоре. Може, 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 може. Аз го филнах, добре, първият ми път, който съм го филнал. Ще ми кажеш, че сега си го правил, какво? Да, от първият път. Денка, денка, денка. След готиката. Ай, я. Ама не е врата. Да. Аз се да си чакам, брат. Аз искам да изчакам да се... Също стане при мене. Айде бе, айде бе! Айде бе, ангеле! На последното! Ангел ми е любимец вече. Стилян е спокойно, почти невъзможно. Ако спра на кръв. Да, ние с Денката тук се опитахме, не знам, половин час. Е, добре, брат, добре, окей. Okay. Когато си последен, поне няма кой да ти пречи. Банка! Опа! Брат, аз съм пак на последната платформа и сега как да го мина, бързо или бавно? Тихо, ти имаме една идея. Мен ме дразни това, че ние са... А! Не, брат. Пак паднах! Емпераре, как си минава това, бавно или бързо? Кое бе, кое? Блъсти ме, блъсти ме, блъсти ме, моля ти се! Ама последното на кой? На... Кой? НЕ ТАКА БЕ! ЧАКАЙ! Онова директно, давай! Онова след нея бабунки, които са под наклон или... Чакай малко! Тия дето са налаво, надясно, налаво, надясно. Еми просто... Гледаш, ако си ще ти... Да не губи камиона ти баланс, за да му да стъпа. Бързо или бавно да го мина. Ами аз го минах, като казано по-бързо, без да натискам нито газ, нито спирачка, само завивах. А, добре, аз, окей. Как го направих? Денка, стори, опитах се. Не знам. Аз се заклещам, не знам, не ще ми. Не, падам на брат. Грешна страна. Ама си! Не, бе, защо, бе? Давай, фро. Ела, че ще се... Поправ тази ситуация, само да питам. Респавам. Брат ми на го! А не, аз съм господ! Чакай, мърдам с кръв. Карти извън. Опа. А, ясно, то просто гумите ми... Да. Не! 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 Бира джоба, бе. Аз. Емпер!
Който за трети път го минава. Не, аз до сега съм го... Е, аз втория път го минавах до... Бате, не мога да повярвам, че това го направих! Просто не мога! Какво е? Мъкни, бе. Аз го направих от първия път, Васей. Ей, аз от първия път! Ще го... Добре, момчета, е тук като се заклеща... Всеки там, виж, там мини с малко повече газ. Паднах. А, пък като мина с повече газ, се блъскаме. Виж, в смисъл, не газ, съм просто пусни спрят. Оох! Вие да, че ли си отида на друг форт? Ясно, можах, ясно. Да, ви доста водим вече. Фро, мляко! Браво. Не, тук се... Изтъркалях. И нищо не виждам. Чакай, че моят дюн си ходи на къде сте иска. Добре, закачих най-накрая. Не, дюнчето е най-хубавото нещо, което мога карате някога. Не, чакай. Буквално това е много счупено. Айде, аз се сипам като чувал с картофи вече надолу. Добре, молете се за мен. Добре, вече за пети път поне паднах, окей. Пети? Аматьор. Не, дюшите са бръча назад, ева. Паднеш да падна, нали? Не, бе, защо не мога хвана гъл. Това е много надолу, бе, брат, аз няма го направя. Добре. Ех, е, аз се заклещих. Я някой да ми... Абе, кой са толкова стиляне ти, кога си го направил това, бе, брат? Те го направих втори път. Газ. Чекпоинт! Айде. Ей, той ангел се кефи за четвъртото място. Много сте надолу, а? А това е скъл, бе. Идвам! Бягам. Добре, един път стигнах там до последното и втори път не мога. Нямаме човек, докосни ли тая... Не! Ами аз идвам обаче. Идвай. Докосни ли желязо? Да, аз се обръщам. Чакай, той скъл ли беше при мене? Аз! Айде. Как се изправят? Айде. Чакай, не се обръщай, дюнче! Уф. Не! Преди чекпоинта се усрах. Според мен е 5 щипки късметрата, майде. Ще щупа нещо. На 2 минути. Айде, бе, дюнче, дай назад! Не! Аз съм нуждая от бутане. Виждам някой, който се пътва. Какво ми става на гумите, бе? Значи на тази платформа се държат неадекватно, все едно съм клекнал. В ролплея, герой ми се едно е клекнал. Кой си качи? Васети ли? Да. Чакай, че това ме изнерви тука. Абе, това нещо няма минаване! Тръгни в ляво, по-лесно. Ангелче! А така, оттам, по-лесно е. Чакай, вие колко сте по-напред, че викате, че няма минаване? Ние тук на един скок не мога да минем. Ми ние сме на половината на това. То не може, хич не става. Изпуснах чекпоинта! Фак! Аба, забравих, че това не че работи по този начин, бе. Я чайте малко. Аз ще бъда афака за малко смисъл и тукайте ви. Тая част съм блатито да е при мен. Окей, аз го направих по някакъв нереален начин просто. Давай, Васе. Аз съм меткам просто и се надявам да хвана чекпоинт. Това е добра тактика, аз така оцелих на първия. Чай, само се обърна. Давай. Що спря, бе? О, още ли бе, човек? Ааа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 а А, Васето, иди. Гледай, мисъл. Да, виждам докосваш ръпчки се изстрелва. Направи го. Айде. Дай. Абе, вие спекнете ли? От другия край, как успяваш да паднеш без да се таковаш, бе? Чакай. Не! Мина го това и падна. Ай, тия футболни врати. Те са много гадни. Тъкнати ли ще питам? О, някой път. Айде, почта се. Аз искам да се върна при вас горе. Не, Васил го мина, брат. Ангеле! Умри! Не го минах! То Васил още ли се стъкна там, или? Аз бях приготвил при ванката. И сега четвърти. Финишира ли бе, брат? В смисъл, четвърти ли остана? Аз съм четвърти, ама няма да финишира. Изключи ми се монитора! Теб! Брат.
Да ти скача главата там, да ти скачат! Бле, вече съм потен от всякъде. Ти ли си потен бе, ти ли бе? Четирима човека ме минахте! На тия тъпи врати! И това даже един от тях беше последен. От последните. Какво е това тука бе? О, взех го. Окей, минал го, добре. Василия, на всеки се случва да стъкне на един чекпоинт от това време. Проблема е, че аз винаги на най-тъпото нещо стъквам. Аз виждам някой... На всеки паркур стъквам на първото нещо. На най-лесното. И вие чуете как съм стъкнал там. Така. Леле, фото колко е по-напред от нас. Нека, нека. Ма то е лесно тук вече на там. Мисля, да. След въртите всичко е лесно. Не бе, брат. От там нататък са като в началото, в смисъл вълните. 10 чекпоинта ми остават на мен. Давай. Добре, добре, има напредък. Мае, Ванга и Готика са 30 минути назад зад нас. Остей, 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 брат, остей. Апарат, Тодор Чо, благодаря ти за 150 звездички, лопче за теб. Как 30 бе, при мен са 17. Ами пишат 33 минути зад мен. Така. Това ми здра нервите, брат. 44 минути. Първо си му настигна. Айде. Не, не, не. Давай, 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 давай. Няма да ме настига той. Така ли бе, Денчо? Да, да, да. Мина ли го бе, Василе? Кое бе, минах го? Давай, давай, давай. Дай, не по таван, бе! Така да ти си нереален, брат. Аз съм много мъж, обече сега няма да оцеля ъгъл и затова тук се въртя. Стиляне. О. На финала ще моля ли спра някъде ги чакам? Не, не, не. Не тогава? Не, не се пускай по това, просто не се пускай. Добре. Изчакай не, оп, ей така ще се наклоня. А, така. Не, топа трябва с газ, защото иначе не се закача на... Ясно. Грабенкето ли се хавлията? Май щях да... Давай, давай. И сега тук вече мога да скоча. Така и така малко по-рязко, за да мога да го изправя. Мхм. То. Какво? Ако почне ме един няма да завърши 100% или двама. Ако правих това, аз хибавна надолу. Чакай, чакай. Искаш да кажеш, че си го правил назадна? Ама моля ли си минава? Не, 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 не. Газ, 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 газ. Последно. И си пиша обратно, готио. Сега ще се обърнем спокойно. Оп, не, не, аз се обърнем. Силяне? Така. Добре, айде се обърна. Ма това може ли да си минава? Кое е трудно ли? Кое е там бе? Там Денката ли е? Денка, ти ли си стъкнал на това бе? Да, да. Не, идвам Денка. Не, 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 аз не съм стъквал, аз се движа. А, то това е за нагоре ли? Не. Сега ще видим. А, това е Фрото бе, той е горе някъде. Ние сме... 8 сме в момента. Не, 7 сме също в момента. И трябва 4-ма да завършат. Или 3-ма. Да, аз трябва да завърша. 4-ма, да. Абе, ти взади поинт. Дай, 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 изкачи си, изкачи си, изкачи си. Искам следващия чак. Мога ли да поинт надолу да скачам като... Готи, дай, дай бавно, брат, смисля, ще го минеш по-бързо. Така, нямаш как го направя. Много се говори! Василий, ти къде си, бе? Под мене ли си? Не, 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 чек, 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 чек. Тука са ни скокчета! Да, видехте. Знаеш какво? Аз как се засиля и се изстрелям и да прескоча супер много от тия, ама то май няма да... Каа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 a жалко, че ме оставят. Жалко, че монстра го няма тук. Оп. Да. Дай, дай, дай. Ама той никога не иска на паркур, защото се изнервя. Да, разбирам го. Аз не знам, за него има нецка сигурно кръвно дигнах. О май гаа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 a. Не съм си ума настигна 100%. Идвам Денчо. На кой чекпоинт си? 22. О, я съм на него. Ма да знаете, като дойдете на нов чекпоинт, аз стрелвам. И финиширам, финиширам. Изчакай де. Е, ча... Да, това казвам, че чакам ви да дойдете на нов чекпоинт и тръгвам. Защото това е финалния при мене. Добре де. Защото тук трябва да се спускаш надолу и да минеш през едни бушчета. Болете се за мен чат.
Абе... Така, виждам го, Денчо, виждам го. Какво направих пак? Устрали се? Спирачка, спирачка трябва да бъде. Айде, Денка, при тебе съм! Аз съм объркан. Спирачката, спирачка ли или назад? Назад. В принципе, назад. С спейса, спейса ти е ръчната, която е спирачка. Ама ти арбиняш, смисъл, това не работи. Не падай. Давай нагоре, давай нагоре, разпума на стига. Идвам за теб. Не идваш. Идвам, аз съм по-бърз. Като дадеш спирачката е назад, лови повече. Не, брат, взимаш, какъв взил, камиона ще откаже. Не, добре, изкачих се. Василе, марш от тука, бягай. Да, но аз съм за теб. Идвам с пълна газ. Филваш, филваш. Три чекпоинта имам, момчето ми. Благодаря ти за 50-те звездички, мен. Денка, виждам, че чакаш. Те са му 2000 звездички да гледа в другия монитор. Падни там, падни, гледай са, гледай как се изтропаш настрани. Настрани! Няма! Не бе, лут. Не бе. Аре бе, камион! Хора, аз не мога да взема чекпоинта до бумите, бе. Усра се. Не, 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 не. Денчо съм усра. Много обичам камерата, Кътри ще да ми покаже. Василе, дойдеш ли на моята вълничка, тръгвам. Стой. Ама, чакай ти Денката. Да, чакай него да дойде. Да, аре бе! Йес, момчета! Направи го. Влез бе! Аре бе, човек! Влез бе! Бате, не иска да влезе! Влез бе! Денка не иска да влезе, брат! Бръж контрол! Чакай бе, аз ще го помогна. Сега ще влезе. А ме ми Пръстите ми стъпи. Губе, казах ти, сега ще влезе. Защо ме зеба така са? Айде, какво напихте бе? Вие на онова ли се забивихте? Това онова е ти прелесно тук. Абе, вие шеготи ли с мене, бе? Какви сте? Аз съм на някакви врати тука. Денка, падай! Денка, знам, че искаш и можеш. Виждам те! И аз те виждам, да. Не, то вие сте при мен, какво виждате. Изчакай, Фро! Чакай да работиш! Искам чекпоинт! Само чекпоинта да се... Добре! Стойте! Изчакайте ли мен! Денка, да го тронем ли? Не! Искаш ли? Прави ме ли го? Не! Фро! Защо? Давай, Фро! Бутни малко, бутни малко! Е, как да те бутна? Работите се, чао! Абе, тези думи как сте ги минали, бе, брат? Оооо, тука финиш няма да има. Васил, ти взе мястото, Фро. Не, не поправка ти го. Ди, тука са ще е майка си, баща си. Ако финиширам, сори. Ще се опитам да се справя. Кой е черния? Аз съм черния! Падни, бе! Няма да падам, няма! Няма! На другата страна, не! Не, няма какво е, брат. Давай! Ти мога да се спра. Виж, имам ли разстоянието? Чакай. Финиширай ме, Фро! Защо? Чакай, да ви чакам ли? Аз съм за тебе, давай! Айде! Добре, че ви избърш. Денката няма да финишира DNF, Денка! Да. Мале, направо по едно време ми идваше да поудея. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!